С клип в YouTube представиха първата говореща секс-кукла, която може да си спомни любимата ви храна, да флиртува и дори да се влюби. Daily Mirror съобщава, че куклата с име Harmony 2.0 отговаря на въпроси и поддържа разговор с притежателя си. В клипчето създателят на продукта пита куклата какво мисли за секса, а тя отговаря: това е едно от най-прекрасните неща на света.